взимаш или не ти харесва? Приятели. Миша, за тебе една шишерка. Ой, ще настъпи има. Тут е хубаво. Мравки. Хвърли. Има мравки. Не е път, не е път. Но са го направили достатъчно широк, че ете такива. Поръси ме с пирони. Значи то нагоре, нали знаеш, има едно като резиденция, каменна голяма къща. Кръчма? Не. Не е кръчма. Мама ми е таки. Била. То отгоре минава и пътя, който е горния, да го излиза. Излизаш, да, може. Чурипети. Какво? Не давам да хване Мишелата. Не обичам да се хващат за моите родители. Така ли стана? Защо бе, Али? Не обичам да се хващат. Али, Михайла, няма ти вземе татето на себе. Дай другата ръка. Искаш ли се паша да се хванеш? Не. Али, всичко документирам. Всичките се смеят, тата. Не го отвърни. Ей сега след малко, като стига. Дай ръка нататък. Да те вземе ли тази? Остава с така. Шишайката ми. Кой е този? Кой е той? Мишалите иска да ти даде, Мишето иска да ти даде нещо. Да им даде така. А ти каза ли благодаря? Хайде, викай Али с ръчичка. Али, викай Мишето. Къде е мама? Само ги гледам, че... Не е тук, беше. Тук минават пенсионери, обират всичко до 7:30 сутринта. Къде е моето букет? Печурки са влезли на антарки. Аз съм такива. Петати. Айде, челеви. Искаш твоите букетче, да там да седнеш. Дава да се малко отгоре спика. Аз съм челеви. Пак на Панчарел може да масловки, нали? Брахме едно време. Не мога да идем, то е близо до това. Не само колко, това беше гордо. Там гъби има ли? Али, аз за да мога да ви снимам. Има ничко. Ударя чаба. На вада има гъби колко щеш. Ударя Може чаба да е се. Мамо, ударя чаба се от А мен. това е близо, 5